има право да подаде контестация треньор на терен, който е авторизиран за тази работа. Нашият главен мениджър Бърнимира Маркова е там, заедно с личната треньорка Мариана Памукова. И веднага нямаме време за губене. Продължаваме с финала с топка и Дария Варфоломеев. Това пък е звездата на Германия. Гимнастичка с големи физически възможности. Да не забравяме, че при девойки това момиче мисля, че има заедно с Стиляна преди 2 години, когато Стиляна стана шампионка на лента за девойки, Дария стана шампионка, не мога точно да кажа, или на топка, или на обръч, така че не е първа поява на тази гимнастичка, но определено гимнастичка с голям потенциал. Ето това беше една аналогична връзка. Разбирам, че е подадена контестация. Пише ми Мария Правильно. Чернева, нашата трябва, колежка, трябва, която да, е там на място. Странното е, че все още треньорите търсят артистичността само в стъпките, но това не е, това е необходимо, но не е достатъчно. Тъй като артистичността трябва да бъде навсякъде. Има настроение в играта на това момиче. Освен това е много, много талантлива гимнастичка. Да, с голяма перспектива, с голям потенциал. Като възможности определено. С тяло особено. Каквото и да говорим, нашия спорт си остава много-много субективен. Колкото и да се опитват да се намали процента субективизъм. Мисля, че сега ще обявят и за подадената контестация и докато не я разгледат, няма да продължи според мен състезанието. Тук в финала на топка Стиляна Николова е с 6-ти стартов номер и веднага след нея Боряна Калейн, двете българки една след друга. Последна София Рафаели. Well, ladies and gentlemen, there has been an inquiry for Боряна Калейн. Обяви диктора в залата, че че е отхвърлена, също така виждаме. Не просто, че е подадена, но и отхвърлена. Ами, длъжни бяха нашите да подадат тази контестация. 33 750 за Варфум.